Брат ми сам почва да му прави суплес и да го фърля като парцалена кукла. Като парцалена кукла го фръше брат ми. Човека е бил с план да убие 3 млади момчета, разбирате ли? Трима братя, ние сме 3 братя. От умиление, виж, даже сълзи ми потекоха. Значи, той, че този Любо явно не е добре. Ама с такава гордост говорят невредимите нарисувани братя, че ни се струва, че леко са се вживяли на Джейсън Стейтъм. Върнете превързания брат да си довърши. Аз се хвърлих и го отнесе брат ми, невинен човек. Това момче го спаси от мен, аз щях да го убия. Аз го заключих долу на ключи, маршата! Мишо, моля те, спаси! Пусти ме, ще умра! Айде, Мишо, мачкай ги! Може да си превързан, може брат ти да е в болницата. Но бицарката си е бицарка. А следващите кадри с главно действащо лице, същия то Мишо, показват, че бицарките се крепят върху деликатна душа. Тренирам се, сина ти, помагал съм. Умолявам те! Ходи на моя страна, моля ти се! Добро съм ти правил, сина ти се помагал, моля те! Ах, какъв диапазон, каква всеобхватност на емоциите. Значи първо и после... Тренирам се, сина ти, помагал съм. Умолявам те! Не сме особено сигурни кой крив, кой прав, така че този люлински сблъсък трябва да се поеме от по-сериозна институция. Ма е време от местопрестъплението, Люлин. Ма е време